Ехе, много си силен, копеле. Ехе. Как се радва. Чакай, 3-2-1, 3-2-1. Отзад идва Стига някакъв. Отзад идва още един. Той е Отзад идва гол, още той е. един. Тук слизат някаква. С Nature Healer, Nature Healer. И Карвинг. Още един тук. Аз съм смахнал на тях. С малко ще ги събера. Събрахме, Ето този хилър си използва Аз ги типа я събрах. скил. Той Да, е какво се човек? Върне, който иска Още хил, един може да дойде. получи. Отдаде. Те почнаха да Внимайте, стават пичове. заятка. Хилъра, Повече хилъра. станаха. А те имат... Ого. Върнете Имат се. радва на нас. Върнете Върнете се. се, Вики, Сарчек, където? Върнете се, се съберем. Чакаме Лъчо да ги събере. О, идват. Има люди на той. Люди има. Резист. Стиснахме. Кажи кога Събрал съм ги. Им събрах ги. Няма. Няма демиджа тук. Аз Леле! След 10 секунди пак. Само не стаквайте, не стаквайте, не стаквайте, не стаквайте. Аз съм върху тех, Не някой... стаквайте. Върнете се ми, помогнете, бе, аз съм върху тех. Не пинга. Събрал съм ги. Резнал съм ги. Ляк. Единия Аз да се хилър, разбрах. единия хилър умря. Искам хил, хил. Има Добре, люди, станах люди има, това люди има, люди има. Люди. Добре. След 10 секунди пак. Някакъв терма просто. Терма фроста. Хилъра, хилъра, хилъра. Събрал съм ги, събрал съм ги. Нямам мана, мамко. Взели някой друг. Да, хилъра, като му паднат бутушите. Аз Мите, съм ги не съм мърдай напъл. малко те хил на един път, поне. Идвам и аз, идвам и аз. Един умря и хилъра почти е дет. Само съм те хилора. Умря Падна. хилъра. Умря. Хайде пак ги събирам. Дайте, само аз съм да бавя. Има люди тук. Ти си наред. Лутай. Аз не мога да Лутвай, лутвам. Вайле. Върни се ти лутвай, аз ги хилвам, ходи лутвай ти. Ще го фанал, няма къде да иде. Момчета, не знам как оживях, бях между 16 човека. Мен тия как се объркаха, че не му убиха отзад. Ами ти защо беше малнат през цялото време? Смисъл, ла. То он взимам демиджа. Гардиана. Взима, да. Не взима. Взима... Айде си, Това ли? бе. Браво, браво, Майкъл Иван, е доволен стащен, съм ако от искате. твоята